Добре, може да започваме. Уоу, е много високо, нищо, ще говори тихо. Така, добре, добре дошли на поредния курс, който имаме в академията. Вече ми загубих бройката, сигурно е 17 или 18. Ще говорим вече за Node.js, т.е. това е един от двата най-яки курсове за JavaScript. Първия мина, той беше JavaScript Applications, това е втория. Ето тук вече ще си говорим за това, не просто как да пишем JavaScript за фронтенд, ами ще видим как можем да направим нашия веб сървър, който да ни пази информацията по някакъв начин, нали да си има някаква база от данни, както говорихме на предния курс. Тук базата ще е MongoDB, ще обърне малко по-детално, така, доста повече внимание. И ще видим как можем да направим един веб сървър, който има базичка и съответно през някакви клиенти, примерно както имахте на JavaScript Applications, там правите само клиента, тук ще трябва да правите и клиент и сървър. И така да се направим, че вместо сървъра ние да ви го даваме, както беше на JS Apps, вие да си направите сървъра, вие да си направите клиента и да направите цялата връзка или да направите едва ли не end-to-end solution, използвайки само JavaScript. Тоест започвате от празен файл, празен фолдър или там както искате го гледате, бе, празно. Започвате от празно, дигате сървъра, правите базата от данни, вързвате сървъра към базата от данни, казвате на сървъра, че той иска да сърва някакви данни на потенциален клиент и съответно клиента взима тези данни и ги обработва по някакъв начин. Както как, това може би един от най-така интересните курсове и също е доста важен, проста причина, че всички неща, които сме учили до момента, така в този курс се навързват. Нали, естествено и в някои други следващи курсове пак се навържат други неща, които ще изпуснем. Но тук всичко, което сме учили, въобще да пишем конзолни апове и фронтенд, някак си се събира. За какво ще поговорим тази презентация? Това не е introduction презентацията. Слушали сте вече достатъчно брой пъти, че да не се налага да съм много подробен и всъщност ще обърна внимание по-скоро на нещата, които са различни. Нали, това не е предимно курсовия проект, тъй като тук няма да имате изпит, тук ще имате курсов проект. С това няма ще му обърнем малко повече внимание, както и самата програма, т.е. какво ще учим. Така, курс се казва Web Applications with Node.js. Принципно предишни негови инстанции се наричаха End-to-End Applications with JavaScript. Обаче End-to-End Applications е малко странно, въобще не се разбира, че става просто за Node.js. Затова нали, го прекръстихме и тук ще се учим наистина как да правим Web приложения. Обръщам внимание, че няма да правим само клиентската част, тя е по-скоро като бонус. По-скоро ще видим как може да изградим сървъра, така че той да работи с база от данни и да ги сърва тези данни на някакви клиенти. Нали, в случая това ще е web клиент, но тези от вас, които ще учат някои от мобайл курсовете, ще вече всъщност по подобен начин могат на Node.js напишат сървъра и съответно, примерно от iOS Application или Android или Windows Phone или каквото и да е там, нали, да си използват съответния сървър. Така, Web Applications с Node.js. Продължение на последния ни JavaScript курс, който беше JavaScript Applications. Той беше преди известно време, ако не се лъжа преди месец, два, нещо такова, няма значение. След хижата, то нали се разделя така преди или след хижа. Така, преди хижата говорихме си как да правим, там мисля беше да се направите един клиент на JavaScript, ние ви давахме сървъра, той беше изключително бъгъв, нарочно, за да може да хващате някакви грешки. Тук вече вие ще трябва да се направите сървъра и клиента, т.е. трябва да направите и двете неща. Лекциите, както вече ви е познато от предните курсове, са целодневни, 5 дни седмично, което, нали, от понеделник до петък, което долу-горе ни прави около 50 часа лекции, плюс около 40 часа въркшопи и упражнения, които ще правим тук на място. Естествено, имате поне още толкова, къде ще се ръчкате домашни проекти вкъщи, по нощите и така нататък. Ще имаме средно около 6 часа на ден. Как става тук изпитването? Всъщност аз ви казах, че още на предните курсове ви казахме, че са ви последните изпити. Всъщност, изпитите ви, които имахте по Design Patterns и бази от данни, бяха последните изпити, които имаме в академията. Абе, почти, нали? Мисля, на структура данни алгоритми пак ще имаме изпит. Но, с изключение на структура данни алгоритми, всички други курсове, независимо кой трак, дали сте фронтенд, мобайл или веб, нали, ще е с курсови проекти. С малко ще говоря малко по-детално за курсовия проект. Накратко, вие си избирате отбори от по 5 човека, трябва да си ги изберете до сряда, да не ги пратите тези отбори и съответно имате там 2-3 седмици, 3 ако не се лъжна, че на четвъртата, да ни покажете така доста якия проект, който вие сте направили. Така, какво ще учим в този курс? Ай, ще учим Node.js. Нали, това не е нещо ново. Първо ще се поговорим днеска, предимно днес, ще се поговорим какво е това Node, как работи, как може да го стартираме, как може да го използваме, независимо от операционната система. Също някой от вас ползва ли нещо различно от Windows? Добре, имаме трима човека. Четири, окей. В смисъл, принципно е все тая, но Node.js вече се поддържа на всички платформи. На всички разбирайте Linux, там различните дистрибуции, Mac и Windows, нали, на Android все още няма Node.
сигурно в някакъв момент ще има. Така че не би трябвало да има разлика. Всъщност единствената разлика е, че новия ред на различните платформи е различен. Но вие така не, че надали ще използвате нови редове някъде, нали, когато принтирате в някакъв файл, така че това въобще не ви е проблем. Така, отутре вече почваме по-интересни неща. Утре ще говорим за това как работим с бази от данни. По-конкретно базата от данни, която ще разгледаме, е MongoDB. Сега на курса по бази от данни също говорихме за MongoDB, но там беше, мисля, че 3 часа, минахме го много набързо, говорихме с какво са колекции, евентуално сте го поръчкали преди на отборната си работа. Нали, смисъл не беше чак толкова детайлно. Тук ще обърнем доста голямо внимание. Всъщност тук целият ви data layer трябва да работи с MongoDB. И съответно утре ще поговорим отново така много набързо какво е това MongoDB, как може да работим с native query-та на MongoDB в Node.js и съответно ще разгледаме един ODM, тъй като ODM, разбирайте ORM, само че за document-based базата от данни е ODM, нали, ODM значи Object Document Model. Нали, ORM беше Object, какво беше? Relational Mapping, това е Document Model, почти същата работа. Но така да ще видим за нещо такова, което ни улеснява, е спорно до някъде, но ни улеснява работата с базата от данни. По-конкретно това се нарича Mongoose, или Mongoose, където ще видим как можем, нали, да работим с MongoDB, използвайки Node. След това ще имаме лекции за това как ще направим сервис леер. Нали, сервис леера тук е доста важен, тъй като, как се говорихме и на предния курс, благодарение на сервис леера, ние може да си юнит тестваме нашия апликейшн, или въобще да тестваме нашия апликейшн. И за разлика от някои от предните курсове, тук юнит тестинга ще е доста голяма част от вашия курсов проект. Доста голяма част, разбирате, поне 30% от крайната оценка. Доста голяма, защо ми? Защото е време да се научите да пишете юнит тестове. Нали, това е нещо изключително важно за абсолютно всеки девелопър, независимо дали то е фронтенд, бекенд, веб, мобайл или каквото и да е там. Затова от сега нататък на всичките курсове, нали, юнит тестинга ще ви е една доста голяма част от съответния проект. И накрая ще видим как да правим web application, ще използваме една платформа, която се нарича Express. View Engine ще използваме PUC, така не разбрах как се чете това нещо. Преди се казваше Jade, беше толкова красиво, а сега вече не се казва Jade, се казва PUC. PUC или PUC. Това е едно куче, порода кучета. Да, как се чете? На български как е? Бобс? Мопс? Ми често казвам, не знам смисъл. Да. Та пук. Смисъл да му казваме пук. Ще учим пук, ще видим как това не, как може да се правим. Как можем да. Също какво е пуга? Пуга е нещо като екстеншън на HTML. Знаем, че HTML е доста статичен, нали, не може да правим много неща с него. Всъщност това, което ни дава пук, е, че ни дава възможност ние да направим по-динамичен HTML, който съответно конкретния View Engine, в случай това е PUC, взима този негов си HTML или неговото подобие на HTML, компилира го и получаваме чистчак HTML. Абе, реално е нещо като Handlebars, който учихме на там преди известно време. Нали, само, че е друго нещо, което се използва конкретно с Node.js и с Express. Така ще поговорим малко какво е MVC архитектура, съответно как може да имплементираме. Много набързо ще поговорим какво са WebSockets, като на следващите Web курсове ще говорим по-детално какво са WebSockets. Тук по-скоро ще ги споменем и ще видим една библиотечка как може да ги правим. В смисъл ще имаме dedicated лекция за WebSockets, обаче няма да разгледаме всички детайлно всички тънкости, които имаме за WebSockets. Защо? Ами защо това е нещо, което трябва да знаят WebAG-ите. Мисля, тези от вас, които ще учат мобайл, нали, може би това как се прави сокет не е чак толкова важно нещо. И както казах, ще поговорим за юнит тестинг, ще поговорим отново малко за мока чай и ще вкараме и нещо друго, което е карма. Сега, какво е карма? Смисъл, това нещо е. Карма ни е task runner, извинявам се, юнит тест runner, който реално ни дава възможност ние да автоматизираме целият процес на ръмването на тестове. Нали, какво прави мока, какво прави чай? Помните ли какво прави тия неща? Какво бяха това? Едното е, какво е мока? Мока е тест рънър. Той просто казва, рънвам тестовете. Какво беше чай? Чай ни дава синтаксис, по който ние може да пишем юнит тестове. Сега, какво ни дава карма? Карма ни дава възможност ние да автоматизираме целият процес. Давам простичък пример. С карма може да кажем така. Искам като направя сейф на някои файлове, да пуснеш абсолютно всичките ми web application-и в всички възможни браузери, които имам и на Node.js. И съответно той ти каже резултат. Аха, това нещо гръм на Firefox. Обаче на Chrome и на Node и на Internet Explorer работи.
Нали, на Firefox гръмна, съответно там виж какво случва. И това цялото става автоматизирано, без да се показват 15 браузера, нали, които ние трябва да следим и така нататък. И получаваме едва ли не синтезирана информация, къде се случват всички тези неща. Всъщност единственото трудна карма е да го подкараш. Един път подкараш ли го, вече е малко като SQL сервер. Нали. В смисъл, подкарваш ли го и вече е песен. Така че предполагам, че тук няма да имате особени проблеми. Така, какви са ни точките на курса? Така, как всъщност се определя крайния резултат? Имаме 4 компонента. Курсов проект, домашни, проверка на домашни и участие в уркшопите. Какво значи участие? В смисъл, другите компоненти са много сравнително познати, предполагам първи, втори и трети. Значи, ще обърнем внимание повече на четвъртия. Какво значи workshop participation? Ми това значи, тъй като имаме поне 4-5 workshop на този курс, тези от вас, които остават на workshop-ите и се вършат работа на workshop-ите, съответно ще ги записваме на едно листче. Връщаме се малко по-назад, нали? Ще записваме на едно листче и тези от вас, които идват на workshop-ите, съответно, пропорционално на това колко workshop са дошли, нали, могат да получат до 15% от оценките. Така, това всъщност е нещо като заместител на точките за присъствие. Нали, преди имахте едни точки за присъствие. Там, де трябва да се чекирате на онова нещо. Нали, вече този компонент го няма, поне на този курс, да не вече. Този курс, този компонент го няма, което ще рече, че няма нужда средите да чекирате 50 човека, нали, все още са били тук. Ами, само на въркшопите, които, както казах, са 4-5, честно казвам, не помня точно колко са, но са там някъде, може да излезе и някой друг. Така, курсовия проект. Той е най-интересното нещо. Курсовия проект е нещо, което не сте имали до момента. Също сте имали нещо като отборните работи, където ние ви на рандом ви избирахме са отборници. Сега тук вие ще си избирате са отборниците. И до сряда, както казах, тези от вас, които са присъствено, до сряда сутринта трябва да ни пратите, кои искате са вашите отборници. А за тези от вас, които са онлайн, трябва да ни пратят самите отбори до петък сутринта. Тоест на колегите, които са онлайн, тъй като все още могат да се записват, нали, имат малко повече време да си изберат отборите. Тези от вас, които не ни пратят, които не участват в нито една конфигурация отбори, ще ги разджуркаме ние и съответно ще ги попълним. Така, всеки отбор трябва да е точно от 5 човека. Ако някой отбор е от по-малко от 5 човека, ще си допълним с рандом човек. Нали, естествено, само от присъствено, колеги, които само присъствено или колеги, които са само онлайн. Така, какво ще изисква от вас? Вас ще изисква да направите web application, standard web applications, т.е. не това, което правихте на JS Apps. Това, което правихте на JS Apps, беше single page application. То ще трябва да правите Standard Web Application. И какво значи това? Нали, принципно може да си проверим в Wikipedia или в Google, или може да изчакаме до другата седмица, за да разберем. Реално това е така по-стария начин, по който се правят web приложения. Нали, не както Single Page Application-ите, където на един Single Page Application от сървъра какво получаваме? Само JSON, нали така? И съответно клиента, благодарение на JavaScript, парсва този JSON и генерира HTML елементи. Това, което вие ще трябва да направите тук или какво представлява Standard Web Application е не да прехвърляме JSON от сървъра към клиента, ами това, което получава клиента е абсолютно целият HTML. Тоест не само информацията, която не трябва, но целият HTML и съответно цялото парсване става не с handlebars на клиента и JavaScript, ами се случва прено с пък на или пук. Абе трябва да проверя как се чете. С пук на сървъра. И съответно сървъра праща на клиента цялата HTML страница с всичките там UL-и, H1-та, div-ове и всичко, което му трябва. И реално JavaScript-а не генера никакъв HTML. Така, реално вие ще трябва да правите това. Това нещо ще трябва да окачите в Cloud. Да, съответно ще имаме лекции какво е Cloud, как може да си качваме нещата в Cloud и съответно вие на изпита ще трябва, на изпита на защитата, извинявам се, по време на защитата ще трябва да имате да ни покажете application, който работи и е качен някъде в www. Т.е. локално работещ application ще бъде санкциониран. Трябва да е някъде, примерно, www.herocollapse.com/моя-много-як-application, нали? Или нещо такова. Трябва да е някъде в www и това ще е нещо, което ние ще отваряме, когато ви изпитваме, съответно, вие ни показвате вашия проект. Всичко, което е локално, еми да, може да ни покажете локално, съответно ще бъдете санкционирани, ако не работи в Cloud. Така, имате подробна информация между другото за целия проект, нали, може да се прочетете, естествено може да питате, каквото ни ви е ясно, но накратко трябва да направите един web application, който има публична и private част. Какво значи private? Ами трябва потребителите да могат да се логинат, което реално значи, че трябва да може да има и логин, т.е.
потребителят трябва да се регистрира, да се логинват и да има някаква допълнителна информация за логинати потребители. И съответно тук са разписани, тук виждаме от време на време, че има някакви бъгове. Нали, това трябва да е линкче, забравям скобата. Както и да е, тук имате описано какво трябва да направите. И правилно е казано, че за сървъра, който е изчезнал, част от него, окей, това ще го фиксим след лекцията, за сървъра имате до 55%, т.е. 55% може да вземете от сървъра, 35% от клиента, клиентската ви имплементация и съответно 10%, ако направите нещо много яко. Защо? Ами защото виждаме прекалено много проекти, които са колекция с книги, IMDb, форуми, блог постове, магазин с продукти и всякакви продукти, нали, има от риба до автомати сигурно и компютри и така нататък. Нали, колкото е по-як проекта, съответно може да получите повече точки от този компонент. Между другото, този компонент ще го имате от сега на всички курсови проекти нататък. Сега някъде ще 10%, някъде може да е 40%. Нали, това вече много зависи. Абе, чак 40 няма да стигне, но да кажем 35. Така, но нали, ще го имате винаги присъстващ от този курс нататък. Защото е важно, нали, не просто да мислим, абе, дай направим нещо, колкото отбием номера, ами да измислите нещо така доста по-яко, което съответно може да се ползвате после и в CV, пък и тук ви станали милионери с него и почерпите, нали, преподавателите от академията. Така, нали, смисъл всичко се случва. Така, както казах, трябва да си изберете отборите, тъй като вие сте присъствено. Присъстващите тук сте присъствено. Трябва да изберете отборите до 16 ноември 10.00, което ще рече, че примерно можете до 11, защото ще ви изчакаме до 11 часа, някой ако последния момент забрави, нали? Да ни пратите вашите проекти. Къде може да ги пращате? Ами обръщам внимание, че ето тук има едно линкче. Виждате ли? Това е изгасна, така че ще го изчакаме. Така, ето тук има едно линкче. Fill the form. И като отворите формичката, това, което случва, че ви отваря една формичка. Виж каква е яка зелена. Така. И сказвате, тук трябва да пълните информацията, какво е името на отбора ви, т.е. примерно Дончо. Тим. Примерно. Така. Каква форма на обучение сте, онлайн или онсайт? Нали, естествено, ние това после пак ще го проверим, но е някакво улеснение все пак за нас. И съответно да попълните 5 юзернейма на вашите, на колеги от вашия... на колегите, които искате реално да сте в отбор. Нали, тук вие си ги избирате, ние ще ги разпределяме само ако някой не си избере отбора. Имате предвид, че тук, за разлика от отборната работа, няма как да не участвате. Също има да е. Но ако искате да вземете курса, няма как да не участвате в този проект. Мисля, това ви е изпит. Няма да има друг изпит. Това ви е начина за преминаване на самия курс. Така, освен това, на отборните работи до момента сме свикнали за тези 10 минути. Я гледаме кода, я не го гледаме. И казвате ни, да, Гошо го направи това, аз направих много. И съответно продължаваме. Това няма да е така сега. Сега всеки отбор ще има минимум по половин час dedicated време. Не на катедрата, ами сядаме един компютър, някъде из залата. Сядаме някой от нас, изпитващите, сяда на сетъп над компютър, той всичко трябва да работи. Кода трябва да е чекаутнат, трябва да е зареден сайта и така нататък. Сяда някой от изпитващите, примерно, измислям си в момента малко, но 10 минути не разправяте за какво е проекта. И после по 5 минути всеки от колегите, които участват в отборната работа, ни разказва какво той е направил, как го е направил и защо го е направил. За може ние да сме сигурни, че реално всеки от курсистите е участвал в изработката на този апликейшн. Така, тук има нещо много важно. Отново, за разлика от отборните ви работи, тук на защитата трябва да присъствате абсолютно всички, които сте в отбора. Ако някой от вас не присъства, той просто получава 0 точки. Не отбора, конкретният човек. Така, това е първото нещо. Не първото, не знам кое е подред. Така, има още няколко. Да, в смисъл малко сме злобни, ама какво се прави? Така. Другото нещо е, че че ако се усъмним в някой, че той не познава проекта или е скатавал, има голяма възможност на този човек да му се даде допълнителна задачка. Какво значи това? Ами казва се, примерно, измислям си сценарий, имаме магазин с продукти. Нали така? И всеки продукт има цена, категория, име и примерно това. И съответно хващаме този човек. Казваме, аз съм сигурен дали ти си участвал в проекта, дали разбираш проекта. И му казваме, сега
имаш един час, едни на едиско компютър, негов си компютър, сни там отзад и имаш един час, в който трябва на всеки продукт, освен всичките тези поленца, които има, да добавиш още едно поленце. И това нещо трябва да го има на ниво база, трябва да е в data layer, трябва и да се визуализира накрая. И естествено, ако има и такава възможност в проекта, да се едитва. Тоест едва ли не, ще даде нещо, което трябва да мине по абсолютно целия application от фронтенда до database layer-а и това нещо да се промени. Нали, естествено, това няма го прави всеки всички от вас, само в тези от вас, които се усъни. Надявам се да няма такива между другото, защото е много сконфузно, примерно. Той не ми е сконфузно, някой като се съмнявам да му кажа, човек, аз си тук си го напиши, нали? Не е много приятно, надявам се да не се стига до там. Обръщам внимание, че на тези отбори всеки трябва да знае почти всичко за съответния проект. Нали, както сме писали на други на курсове минала година, ако някой от отбора има по-малко от 80% разбиране на проекта, значи този човек не е участвал адекватно в проекта. Затова, нали, гледайте го доста сериозно, имате 3 седмици, лекциите не са чак толкова много на брой, нарочно, имаме повече въркшопи, отколкото лекции, за да може, нали, да си работите по проекта и да си направите съответно нужните неща. Така, съответно, ако имаме сценария, където ние се усъмним в някого, дадем му задачката, виждаме, че той не е направи изцяло, направи част от нея, тогава всеки от отбора има възможност да получи различен резултат. Какво значи това? Ами да кажем, че... Аз тук сега нямам къде да пиша точно. Нека разгледаме тук. Да кажем, че общо отбор е получил 80 точки. Това е малко-малко, нали така? Отбор е получил 80 точки. Имаме съотборник 1, 2, 3, 4, 5. Да кажем, съотборник 2 е направил всичко, т.е. той ще има коефициент 1. Кажем, съотборник 1, нали, след като имаме индивидуално препитване с него, както ви казах преди малко, ако преценим, че той не участва толкова много, той може да получи коефициент 0,9. Какво значи 0,9? Ами точките на отбора са 80. Ако имаш 0,9 коефициент, това значи получаваш 0,9 умножено по 90. Или 90% от целия резултат. Така, защо толкова време обяснявам тия неща? Първо, защото е важно, защото така взимате курса или съответно няма го взимате. И второ, тъй като тук и това нещо изглежда като отборната работа, обаче изобщо не е. В отборната работа, както знаете, постоянно хора скатават, нали, и не вършат точно работа и стига да дойдат на защита. Нали, дори човека нищо не е направил, като дойде тук на защита и се ступа на катедрата, тегло да кажеш, абе той не участва. Нали. В смисъл, просто не го правиш. Така, а тук няма такива сценарии, просто причина, че ако някой не е участвал, това няма да ни го казвате вие, ами ние ще го разберем. Как? Ами просто като човека му отделим нужното време и внимание, за да сме сигурни, че той не си е направил нещата. Така, до тук казах лоши неща. Какво е полезното въобще да имаме такива проекти? Първо, това да правите един изпит, както предполагам видяхте на курса от бази от данни, тъй като той беше, може би, най-деталния до момента. Най-деталния, разбирате, трябва да направите най-много неща за съответното време. Това не е много яко. В смисъл да направиш всичко за 8 часа не е много готино, защото има всякакви странични лоши неща, които могат да случат. Примерно, може да ходиш често от туалетна, нали, защото имаш стомашни проблеми. Или пък може да си болен. Може компа ти да се счупи. Може човека до теб да има приятен аромат. И така нататък. В смисъл има много варианти. Затова ние вече няма да имаме изпити. А вие ще разполагате цялото си време в академията, т.е. по време на курса, 3 седмици, за да може да си направите съответно проекта. Хубавото на това нещо е, че ако днеска, примерно, днеска и утре кажеш, тебе днеска ме мързи, дай ще си пусна Дота или пък ще гледам сериал, там не знам кой се гледа в момента, ще гледам сериал или пък ще ходя да пия ракия, това значи, че други ден аз няма да спя, обаче ще направя цялата работа. Нали, малко е принципа, както се случва, когато отидете на работа. Нали, като отидеш на работа, имаш дедлайн. Първо нещо трябва да случи до сряда. Измислям си. Какво правиш? Това значи, че днеска можеш да не правиш, пиеш кафе цял ден, да гледаш клипчета в YouTube, да си чашиш Facebook и утре можеш да го правиш, обаче пък утре вечерта няма да спиш, за да може в сряда да митнеш съответния дедлайн. Нали, реално това ще се случва и при вас. Другото хубаво нещо е, т.е. вече имате повече време, с което да си разполагате. Нали, за разлика от изпита, където просто трябва да се влезете в тези рамки, вие имате пак рамка, но тя е 3 седмици. Нали, не е часове. Така, другия плюс е, че тук, за разлика от изпита, ще може да ви даваме фидбек. Тоест може да ви кажем, бе, човек не е тук това нещо може да направиш по по-добър начин, защото така, нали, вече зависимост от технологията и кейса.
Тоест, вие ще получавате реален фидбек от нас, за да може да, как кажем, да се научим от грешките, които допускаме. Нали, грешките ще допускате, нормално, всеки допуска грешки и ние допускаме грешки, както виждате, нали? И ние допускаме грешки, важно е, когато получим фидбек от тези грешки, да разберем какво реално сме сгрешили, за да може да го правим. Нещо, което реално изпита не може да ни помогне с това. Въпреки, че нали, може да се пишат коментари на изпита, обаче пък нали, друго е да ти го каже човек, който го е правил доста време. Така че вие ще получавате реален фидбек на всичките проекти, докато ви изпитваме, за да знаете точно какво и къде. Примерно сте сгрешили, пък сте направили добре. Сега, ако сте направили нещо добре, отново ще ви кажем, да, това е добре направено. А няма само да ви тролим. Добре, имате ли въпроси? Да. Както казах, въпрос на колегата, ако си разпределите задачите, това значи длъжен ли си да познаваш какво е направил колегата? Да. Накратко да. Дали трябва перфектно да го разбираш какво е направил? Не. Тоест със сигурност, ако ти трябва да допишеш нещо там, трябва да знаеш как да го допишеш. Как точно го е написал, нали, друг въпрос. Окей? Нали, давам ви следния пример. Сега в момента този курс ще говорим аз, Ванката и Марто. Сега, ние сме си разпределили лекциите, нали така? Обаче, примерно, аз днес имам лекции, другите са ми в сряда. В сряда имам лекция. И ми пада гласа, примерно. Или пък си щупя крака. Или пък се разболея, нали? И не мога да дойда на лекция. Тогава какво трябва да правим? Единият вариант е или да ви забавим, докато ми заздравей крака, нали? Тоест 3 месеца, докато се води тая лекция. Другият вариант е някой от колегите ми, които да, примерно те не се подготвяли за тази презентация. Обаче могат да отделят малко време, за да ме реплейснат. И те да изводят. Кой е по-добрия вариант? Да ме чакате 3 месеца, примерно, лечете. Не знам колко време зараства щупен крак, често казвам. Да ме изчакате да ми зарасне крака или просто някой да може да ме реплейсне веднага. Нали, принципът е подобен. Така че не трябва да знаете абсолютно перфектно какво е направил съотборника ви, всеки от съотборниците ви, но трябва да имате доста добра представа. Да, може друг въпрос? Дата за защити. Да, верно, тук не са описани. Дата за защити са ви точно преди Angular-а. Сега ще ви кажа точно кога са. Тоест, те са декември, дата на защита ще са ви 5, 6 и евентуално 7. Нали, AngularJS курса, следващия ви курс започва на 7. Защитите имате на 5 и 6. И евентуално, ако имаме много отбори, не може да влезем, ще имаме и на 7 част от защитите. Така, тук обаче колегата ми напомня за нещо много важно, което не сме го описали, ще го доопишем. Така, тъй като ако някой от вас защитава на 5 сутринта, а друг отбор защитава на 6 вечерта, втория отбор печели едва ли не 40 часа отгоре за разработка на приложението, нали така? Така, съответно, той няма да го има това време. Какво значи това? Това значи, че когато идваме на изпитване, всички проекти трябва да се вземе такъв комит, който е най-късно 10-11 или нещо такова сутринта на първия ден. Което ще рече, че дори да си на 6 вечерта, дори да си направил 90% от апликейшна на 5 и 6, ние тези 90% няма да ги засечем. Какво ще засечем? Последния комит, който е преди съответно уредения част от нас. Примерно, ако защитите почват от 10, този час е примерно 11. Плюс-минус половин час. Нали, вече 1-2 часа, мисля, че сте окей, нали, да има разминаване, that's okay, но няма да има нали, 40 часа повече. Тъй като, както знаем, последните 2 дена се прави всичко, нали, последната вечер най-вече. Така че няма да има такива кейсове. Дори да си най-последния отбор, който ще те изпитват, ние ще гледаме къмита, който е преди първия изпитан. И всички други къмити, ми къмитвай си, that's okay. We don't care. Ще изпитваме, съответно ще чекаутваме до съответния къмит. Добре, да, кажи. Така, ако имате проблем, не може да защитите точно конкретния ден, може да варираме, да, естествено, но в рамките на седмицата. Или, примерно, не е 2 месеца наляво, напред или назад, нали? Или, примерно, утре, също не е окей. Може да се варира, както ви казахме на предния курс, видяхте го на база от данни на изпита, нали, на Design Patterns, можете да изходите, когато искате почивка. Сега, естествено, като имате защитен проект, може, при положение, че някой имате сесии в университета тогава, ако не се лъжа, или поне някакви контролни, може да върнете плюс-минус 1-2 дена. That's okay. Нали, стига да е в рамките на същата седмица. Нали, обаче, ако е прекалено голям
разликата не е окей. Накратко, може да смениш датата, но не прекалено много. Окей? Добре. Други въпроси? Ако нямате тук въпроси, ние като цяло нямаме повече от тази презентация. За Angular ще говорим на Angular. В смисъл сега сме на Node.js или след презентацията. Не е хубаво да навлизаме в детайли за друг курс. Да. Не, няма, както казах, няма да има изпити, значи съответно няма да има изпит на Angular. Нали, в смисъл няма да има изпити, изключва изпити по каквото и да. Така, добре, други въпроси? Нямаме. Продължаваме нататък. Знаете как се предава домашни, предавате ги в 3kicademy.com, проверявате си ги след това. Три домашни, съответно може да се получите готините 5 точки. Знаете какво трябва да, какви са ни критериите за минаване, продължаване и съответно прекратяване на участието в академията и съответно курса. Ако имате много добри резултати, взимате курса с отличие. Ако имате добри резултати, го взимате. Ако имате недобри резултати, нали, не го взимате. Реално това са трите начина, по които може един курс да бъде завършен. Така, ресурси, които са може да ви се полезни. Форума, сайта на курса, нашата студентска система и всъщност вече би трябвало да сте доста запознати с нашите веб-асети. Тук обръщам внимание, че подобно на бази от данни нямаме възможност абсолютно всеки ден да качваме видеята и в системата. Затова моят съвет е следете за видеа в нашия YouTube канал. В смисъл, всеки курс правим по един плейлист. Просто ако гледате видеа, първо проверявайте там, защото има много голям шанс видеото да е качено, да е добавено в плейлиста и просто да не е линкнато в системата. Окей? Мисля, плейлиста ще ви го линкнем и в системата, но целият плейлист. Мисля, идеята ми е, че самия линк в системата на видеото може да има забавяне от няколко дена. Въпреки, че самото видео е качено. Така че може да ги гледате директно там. Така има някои полезни линка за Node.js. Предполагам, че ги изкопате така или иначе на няколко седмици. Моят съвет е, ако имате възможност, да четете колкото се може повече документацията. Скучна е, ужасна е, грозна е между другото. Обаче най-полезното нещо, което от сега нататък всъщност, вече когато говорим за технологии, документацията, официалната документация е най-полезният ресурс, който може да имаме. И ние за самите материали на много места взимаме информация от документацията, тъй като, както казах, това, нали, е най-смисленият ресурс, който можем да придобием. И там си имаме документацията. Така, какъв софтуер ви трябва? Когато си искаме операционна система, всъщност с не Windows, са 4-5 човека, може би сте 10, т.е. трябва ви някакъв компютър с някаква операционна система, няма значение каква, и ви трябва Node.js. Така, тук обръщам внимание, трябва ни Node.js поне 6.9. Защо обръщам внимание на това? Ами някои от колегите, които се явиха на изпита по JavaScript Applications, бях с Node.js 0.10, който беше преди 2 години и половина, съм сигурен. Така. Ние ще преподаваме Node.js 6.9. Това между другото е официалният TLS, което ще рече, че в момента е най-стейбъл версията, която предлагат от Node.js. Тоест Node.js казват, абе 6.9 е стейбъл, ползвайте него. Нали, естествено има и 7.1, ако искате да сложете 7.1, важно е да имаме поне 6.9.1 версия на Node.js. Трябваме MongoDB сервер и съответно някакъв текст едитър, с който да си пишем нашия код. Достатъчно JavaScript сте писали, предполагам, че вече имате някакъв любим тул за това. Ние ще ползваме предимно Atom и Visual Studio Code. По-конкретно аз и Ванката ще ползваме Visual Studio Code. Марто си харесва Atom, така че той ще ползва Atom. Реално, както знаете, JavaScript няма абсолютно никакво значение къде се пише, така че си ползвайте каквото ви е на сърце. Предполагам, че вече сте си ги избрали. Някой ползва ли Sublime Text, между другото? Яко. Браво. Събавим текст е много як едитър, само че е бъгъв вече и малко бавен, но иначе много добре работи. Добре, смисъл, избирате се който си искате, няма абсолютно никакво значение. Специално моят съвет е Visual Studio Code, не за друго, ами защото в момента Visual Studio Code работи страшно добре с Node. Мисъл, дори има и IntelliSense, което за мен е очудващо. Така, моят съвет е да не използвате WebStorm, колкото и хейтърско да звучи това. Защо? Ами защото сега ще видите, благодарение на всичките неща, които водим, колко всъщност схванате WebStorm. Мисля, да има някакви удобни неща, като примерно дебъгинг, който е в тула вътре, обаче Visual Studio Code го има. WebStorm е платено, тежко е, ако имаме слаба
конфигурация, в смисъл слаб хардуер, нали, може да зарежда повече от самото Visual Studio. Така че ви си преценят тези неща, но специално моят съвет е да използвате Visual Studio Code. Работи страшно добре и директно, дори не се налага да послагаме каквито да е плагини, просто инсталираме го, слагаме с ноут, то някак си работи в повечето случаи. Добре, въпроси? Нямате въпроси?